Уважаеми брати и сестри, добре дошли на нашата вечерна служба тази вечер. Ще ви помоля да отворим сборника с евангелски песни на номер 41, песен номер 41, Всесилен наш Царю и мил Спасителю, средна села, Творец пред вечността, владетел на света, очуй ни песента на похвала. Песен номер 41. Дошли сме тук, за да усетим частица от Него, да видим Тебе, величав в Твоя храм, да видим Тебе на кръста Голготски за нашите грехове, да видим Тебе сред нас, в нашите сърца. Молим Те да владееш и над тази служба тази вечер. Молим Те да бъде сред нас и Твоето присъствие да бъде осезаемо. Заради Господ Исус. Амин. Благодаря, може да заемете вашите места. Ще ви помоля да отворим още на песен 239-та, с която да хвалим нашия Господ. Песен номер 239-та, която пита: над грях победа желаеш ли ти? И отговаря: мощ, пречудна мощ се крие в кръвта. Над зло победа желаеш ли ти? Пречудна мощ има в кръвта. Песен номер 239-та, извинявайте. Yeah.
коментарица, който също вероятно е предвкусвал тази жива връзка чрез пътя на Господ Исус Христос, моли Бога, сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух устойчив обнови в мене, да не ме отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Върни ми радостта на спасението си и подкрепи ме с Твоя щедър дух. Тогава ще науча престъпниците на Твоите пътища и грешници ще се обърнат към Тебе. Избави ме от вината на кръвопролитие, Боже, Боже на спасението ми, и езикът ми ще пее силно за Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще разгласяват Твоята хвала. Нека да продължим да го хвалим с песен номер 302. 302 песен, прекрасно е да познавам Господи, желая повече да те познавам аз. Прекрасно е да те познавам Господи, песен номер 302. Своето съборно послание, глава 3, първите 13 стиха. Братя мои, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждане. Защото ние всички в много неща грешим, а който не греши в говорене, той е съвършен мъж, способен да обуздае цялото тяло. Ето ние слагаме юздите в устата на конете, за да ни се покоряват и обръщаме цялото им тяло. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и са тласкани от силните ветрове, пак с едно мъничко кормило се обръщат на където желая кормчията. Така и езикът е малка част от тялото, но много се хвали. Ето съвсем малко огън, а колко много дърва запалва. А езикът е огън, цял свят от нечестие. Между нашите телесни части езикът е, който заразява цялото тяло и запалва колелото на живота ни, а сам той се запалва от пъкъла. Защото всякакъв вид зверове, птици, влечуги и морски животни се окрутяват и са били окрутени от човечеството. Но езика никой човек не може да окрути. Буйно зло е, пълен е с смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца,
и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословение и проклятие. Братя мои, това не трябва да бъде така. Изворът пуска ли от същия отвор сладка и горчива вода? Възможно ли е, братя мои, смокинята да роди маслини или лозата смокини? Така също не може солена вода да дава сладка. Кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва своите дела чрез дробия си живот с крутостта на мъдростта. Амин. Нека Бог да благослови тези вечни думи от Своето Слово. Нека да се молим. Велики и святи Боже, благодарим Ти за предупрежденията на Твоето Слово към нас тази вечер. Благодарим Ти, че си ни дал толкова силни инструменти като езика, с които можем да Те хвалим. Помагай ни, Господи, да го използваме така, че името Ти да бъде възхвалявано в нашия живот, в нашата обхода, в нашите мисли, в нашите чувства. Благослови ни тази вечер със Своето присъствие. Проповядвай ни Твоето Слово и нека то да даде дълбок плод в нашия живот. За прослава на Твоето име. Сега се молим в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Благодаря. Може да вземете вашите места. Ще ви помоля да изпеем още една песен преди да спрем вниманието си върху този текст от Съборното послание на Яков. Песента е под номер 512. Второто действие на Шекспировия Хамлет се случва нещо интересно. Хамлет се разхожда с книга в ръка по сходнята на замъка Елсинор. Тогава съветникът на краля Полоний пита Хамлет: какво четете, принце? Хамлет отговаря: думи, думи, думи. Полоний: за какво става дума в тези думи? Хамлет: кой кого одумва ли? Полоний: питам какво казват думите. Тогава Хамлет отговаря: клевети, милорд, клевети.
Яков, брата Господин, ще ни занимава сега с силата на думите, с опасността от езика. Ще ни накара да се замислим как ние използваме тези дадени ни от Бога инструменти, целящи да носят слава само и единствено на Него. Малко неща в живота ни водят до по-големи поражения от езика. Той е като оръжие за масово поразяване. Според повечето статистики, жените изговарят около 20 000 думи на ден, а ние мъжете само 7 000. Няма да влизам в подробности около цифрите в момента, може да си навлека някои проблеми след това. Фактологията идва да ни покаже обаче, че има голяма опасност всеки ден да изстрелваме стрелички с нашето оръжие за масово поразяване. Затова думите на Яков са наложителни и ние също, подобно на първите му читатели, трябва да ги чуем. Какво става до тук в посланието? Яков ще ни занимае с това как истинската вяра се проявява в нашето говорене. А от стихове 13 до 18 на същата глава той ще ни покаже на практика как в нашия живот мъдростта на вярата преминава в действие. Той заявява в 1 глава 26 стих: ако някой счита себе си за благочестив, но не обуздава езика си, а мами сърцето си, неговото благочестие е суетно. И тук, в 3 глава, първите 12 стиха, Яков се връща отново на тази тема и я дообяснява, и я разширява я повече. Тук той ни заявява, че нашите думи означават много повече, отколкото можем да си представим. Яков започва с един съвсем нагледен пример. Този, който се свързва с пастирите и учителите на църквата. Тяхната работа, тяхното служение се обвързва с думите, с идеите, с богословските принципи, с догматите. Те учат, преподават Божието Слово на църквата. Затова апостол Павел съветва вярващите да оказват двойна почет на такива. А Яков отива и по-далече. Той ни казва, че те ще бъдат съдени по-строго в съдния ден. Братя мои, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-строга присъда в първи стих. Той слага и себе си в това число. Ще приемем, казва той. Отговорността на пастирите и учителите в църквата, както и на всеки, който използва думите, е голяма. Защото думите носят със себе си власт, както ще видим по-късно. И е много лесно да се злоупотреби с тази власт, ако не бъде използвана богоугодно. Затова Яков съветва, т.е. следва съветите на своя полубрат и казва да внимаваме как използваме думите си. Нашия Господ Исус заявява в Матей 12 глава 36 стих: и казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден. А това е вече плашещо. Като знаем колко често злоупотребяваме с езика и думите си, тези слова могат да ни доведат до отчаяние. И тук Господ Исус включва всички. Представете ли си, за всяка една дума, казана на празно, за всяка една без съдържание, изпразнена от смисъл. Затова Яков ни обръща внимание. Да, хубаво е да сте учители, но знайте, че носите отговорност. Да, уважавайте своите пастири и учители, защото те понасят по-голямата тежест за това, което ви казват и учат. А от това следва да внимавате и вие на вас самите. След казаното до тук, Яков става по-личен. Той пише във втори стих: защото ние всички грешим в много неща. А ако някой не греши в говорене, той е съвършен мъж, способен да обуздае и цялото си тяло. Преди известно време някой ми препоръча една възрастна лекарка, християнка от Асеновград, за да ме прегледа за моето заболяване. Тя сега е при Господа, но беше известна с това, че се е учила лично от билкаря Петър Димков. Ако някой тук има в Пловдивския Асеновградския край, знае за кого говоря. Тя ме прие и започна да ме разпитва за моето заболяване. Аз си казах, че имам проблем с един орган и това е дебелото черво. Тя ме прекъсна и каза нещо, което вероятно дълго време ще помня. Момче, каза тя, няма болен орган, има болен организъм. И беше права. Искаше да ми каже, че цялото тяло страда, а не само един от неговите органи. Затова и Яков
Не ни казва, че ако някой съумее някак си да обуздава езика си, той е безгрешен. Той е обуздал цялото си тяло. Той поставя под напрежение в едно изречение две твърдения. От една страна, този, който обуздава езика си, е способен да обуздае цялото тяло, но от друга, ние всички грешим в много неща. От една страна е идеалът да обуздаеш цялото си тяло, да бъдеш съвършен във всичко, но от друга ти не можеш, защото грешиш в много неща. И не е ли това битката? За цялостен, за завършен живот. Не сме ли и ние под това напрежение да искаме тази цялостност и това съвършенство и да се препъваме всеки ден в много неща? Не можем да овладеем езика си, казва Яков, в крайна сметка. Замислете се за малко, за кое бихме съжалявали днес? За нещо, което през деня не сме направили, а е трябвало? За нещо, което сме направили, а не е трябвало? Или за думи, които сме казали или не сме казали? Кое по-често искаме да си върнем обратно? Думите или делата? Изследванията показват, че 90% от хората искат да си върнат думите обратно. Само, че не могат. Поради тази причина Яков ни отвежда и още по-далече. Да разсъждаваме за силата на езика, за властта на езика. Стихове от 3 до 5. Ето, казва той, ние слагаме юзди в устата на конете, за да не се покоряват и управляваме цялото им тяло. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и да се тласкат от силни ветрове, пак с много малко кормило се обръщат на където желая кормчията. Така и езикът е малка част, но с големи неща се хвали. Ето съвсем малък огън, а колко голяма гора запалва. Аз знам, че мнозина от тук присъстващите или някои поне обичат да се разхождат по планините. Какви са най-честите надписи, които виждаме по табелите в планините през лятото? Не пали огън, друго? Пази горите от пожар, също. Не пали огън, пази горите от пожар. Защо? Защото само една малка огнена искра може да доведе до големи и неугасими пожари и да унищожи хиляди декари горски масив, да прокуди животни и птици, въобще да промени флората и фауната на това място. Коне, юзди, кораби, кормила, а само една малка искрица и гората изгаря. Някои изследователи сравняват посланието на Яков с старозаветната книга Притчи. Именно там, в Притчи 18 глава, 21 стих е казано: смърт и живот има в силата на езика, и които го обичат, ще ядат плодовете му. Затова Яков използва тези много тежки думи. В стих 6 езикът е огън, свят на неправда. Опетнява цялото ни тяло, запалва се направо от ада, не може да бъде укротен, то е зло, пълен със смъртоносна отрова, стихове 7 и 8. Нещо съвсем естествено, нашата реч омайна сладка, може да причини толкова големи злини, да има такива катастрофални последици. И това е напълно вярно, защото силата на езика е равнозначна на зависимостта от каквото и да било нещо. Опитайте се само за един ден да използвате мили и внимателни думи с мил и внимателен тон. Със сигурност повечето от нас ще се провалим на този изпит. Ще се опитваме да се върнем към онези думи, които много лесно излизат от устата ни и които често искаме да върнем обратно. Защото силата на езика е равнозначна на зависимостта. Винаги ни тегли към онова, което е по-лесно за нас, онова, с което сме свикнали, което обикновено използваме, срещу което трудно се борим. Но Яков не ни остава на това ниво на чувствата. Той отива до самия край. В стих 6 той пише: езикът е огън, а сам се запалва от пъкала. Тази лъжа, която изрекохме, онази клюка,
която, както казваме ние на евангелски жаргон, споделихме за брата, за сестрата, за това или онова семейство. Необозданите думи, които изрекохме на брачния си партньор, на децата си, на внуците си, на възрастните си родители, имат само един единствен произход – самият пъкъл. Яков ни отвежда по-далече от нас самите дори. Да, ние грешим с езика поради нечестивото си сърце, откъдето излизат грехът и неправдата, но Яков ни отвежда до Едемската градина, където самият дявол използва думи, използва език, за да заблуди нашите прародители. Именно за това сега ни е страшно трудно да отделим благите от пъклените слова. С други думи, демоничните сили не изглеждат така, както ги рисуват по картините или не ги представят във филмите, с рога и опашки. Всекидневната реч е тази, която убива, наранява, оставя белези. Ако се върна назад за толкова много неща, съжалявам, че съм ги казал. Колкото и да се старая, не мога да си взема думите обратно. Те са излезли от мен. Животът продължава. Хората се затварят в себе си. Други умират. И с тях не можем да се помирим. И Яков ми казва, да, така действа дявола. Той е човекоубиец от самото начало. От началото на сътворението. Той убива. И убива най-вече с думи, с слово. Затова трябва да сме наясно, че езикът е този, който ни стъжнява живота. Прави ни дори шизофренични в нашия изказ. Яков пише в стихове 9 и 10. С него благославяме Бога и Отца и с него кълнем хората, създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословение и проклятие. Братя мои, това не трябва да бъде така. След това той илюстрира какво е искал да каже със следните метафори. Стихове 11 и 12. Изворът изпуска ли същото отверстие, от същото отверстие сладка и горчива вода? Възможно ли е, братя мои, смокинята да роди маслини и лозата смокини? Така също и солен извор не може да дава сладка вода. Яков ни каза с тези стихове, че природата е последователна в своето поведение. Творението е последователно в своето поведение. То действа така, както Бог го е създал. Прави това, за което е създадено. Сладководният извор изпуска сладка вода. Смокинята ражда смокини. Лозата дава грозде. А ние не сме последователни. Не правим това, за което сме създадени. Хващаме китарата и пеем безкрайна е любовта на Исуса и после живеем хаотично през остатъка от седмицата. Забравяме молитвата, забравяме да разчитаме на безкрайната любов на Исус. От понеделник до събота живеем с нашите си думи, с нашите си мисли, с нашите си тревоги. Затова Яков проплаква, така не може, брате мой, така не бива, така не трябва. И ако сме истински християни, ще трябва да се съгласим с Яков, че така не е редно. Но не ни ли връща тази констатация към един огромен парадокс? Парадокс е записан още във втория стих на тази трета глава. Парадокса за целостта и завършеността. Да, ние сме създадени да сме съвършенни, способни да обуздаваме цялото си тяло, да живеем един цялостен и прогласяваш Бога живот, но всъщност ние се препъваме в много неща и в много неща грешим. Тази битка. Какво е решението от нея? Къде е изходът от тази заплетена ситуация? Това ли има за нас Бог? Непрестанната битка е невъзможността да се справим със себе си, да знаем какво трябва да правим и говорим и да не можем да се справим с задачата и това да не можем да бъде наше волево решение. Не е ли това смачкващо? Не е ли задънена улица? Не ни ли укорява прекалено много анвона днес? Яков на няколко пъти в този пасаж нарича читателите си братя мои. Той не ги бие с Библията по главата. Той се отъждествява с тях, понеже и той е на същото дередже.
И той живее в същия парадокс, под същото напрежение. Изходът от тази на пръв поглед безизходица ни дава примерът в живота на Аврелий и Августин Блаженни и неговия спор с Пелагий, един британски монах. Пелагий гневно заявява: ти имаш свободна воля, неограничено свободна воля, всичко зависи само и единствено от тебе. Пелагий е гневен на твърдението на свети Августин, твърдение, което разсича гордиевия възел на нашия парадокс. Августин казва следното: Господи, заповядай това, което желаеш, но дай това, което заповядваш. Господи, заповядай това, което желаеш, но дай това, което заповядваш. С други думи Августин казва: о Боже, призовал си ни да вършим святи неща, но ние не можем да ги извършим без Твоята поддържаща сила. Не можем да се справим сами. Затова помогни. Това заключение на Августин ни отвежда до сърцевината на проблема, а именно сърцето на човека. Защото от това, което препълва сърцето, говорят устата, казва Господ Исус в Матей 12 глава 34 стих. Не ви ли се е случвало да си кажете: пак ли? Пак ли избухнах? Пак ли си замълчах, когато трябваше да говоря? Да бъда принципен, да казвам това, което трябва да казвам. Пак ли? Пак ли коментирах този брат или тази сестра зад гърба им? Пак ли? До кога? Кога ще спра да го правя? Защо се случва непрекъснато? Господ Исус ни казва, че на практика ще е по-лесно да окрутим някой див звяр, отколкото нашите думи. Защото въпросът е сърдечен. Той касае човешкото сърце. Тук не става дума за урок по красноречие. Тук не става дума да се поупражняваме малко и нещата да се случат. Вече да не използваме гневни думи, иронични думи или каквито и да е други обидни думи. Никой не иска това от нас. То ще се случва естествено. Но първо ние следва да погледнем в нашите сърца. Защото като го направим, ще видим, че гласът на сърцето ни има по-голямо значение от онова, което всъщност казваме. Защото има моменти, когато мислим едно, а казваме друго. Чувстваме едно, а от устата ни излиза съвсем друго. В ежедневието ни текат диалози с нашето сърце. Като например: той защо ми каза това? Аз не заслужавам да съм на това положение. Аз съм по-добър от него или от нея. Не е справедливо все мен да нараняват и така нататък и така нататък. Това има в нашето сърце, защото пророка казва за него, че то е нечестиво и страшно зло. И когато светът около нас ни казва да се слушаме в гласа на сърцето си, той ни прави и най-голямата злина. Защото то винаги ще ни подведе, ще се заблуди, ще се привърже към злото, а не към доброто. Това, от което имаме нужда, е не да слушаме гласа на сърцето си, но гласа на Евангелието. Гласът на Христос, той няма да ни заблуди, няма да ни подведе, няма да ни доведе по погрешен път или да ни даде погрешен съвет. Сякаш Яков ни удря в тази посока. Бие ни с нашите грехове, но всъщност изявява една болезнена реалност. Реалността на невъзможността да се справим сами със себе си. Реалността във всичко, буквално във всичко, да зависим единствено и само от Бог Отец чрез Господ Исус Христос. Огромният проблем на човека, поставен под напрежение, е да се опита сам да разреши проблема си. И в повечето случаи, като вземе лесното решение, без да полага много усилия. И точно тук Господ Исус Христос ни помага повече, отколкото можем да си представим. Защо ли? Защото Той преживя това напрежение. Той преживя този парадокс там на Голготския кръст. Той беше подложен на същото напрежение. Силите на ада бяха събрани в подножието на кръста. Помните картината, нали? Както пеем в песента: ранен и в кръв потънал, изтрани на глава, за присмех той е станал,
на хорската мала. Там увесен Исус, който в началото е Словото, думата, речта, езика. Под него са се събрали джуджетата на дявола, които съскат пъклено. На другите е помогнала, на себе си не може. Ако е Христос, нека слезе от кръста и ще повярваме в него. Уважаеми братя и сестри, ние сме част от тази сцена, описана в Евангелието. Ние сме там в две различни роли. От една страна ние сме онези съскащите в подножието на кръста. Вие сигурно сте чули, че на 21-и миналия месец, който беше сряда, на 99 години почина големия евангелизатор Били Греъм. При живе той разказва, че е сънувал сън. Бил е в подножието на кръста и е виждал как римският стопник забива гвоздиите в ръката на Господ Исус. Тогава Били Греъм скочил срещу войника, сграбчил го, съборил го на земята с намерение да се бори с него, за да предотврати, разбира се, страшните мъки на Спасителя. Но като го обърнал с лице към себе си, видял своето лице вместо лицето на войника. Лицата на онези, които хулеха Христос, са нашите лица. Поради нас той трябваше да увисне на това дърво. И това е едната роля. Но от друга страна, ние сме заедно с Исус на самия кръст. Апостол Павел ни казва, че ние сме се сраснали заедно с Господа чрез вяра. Съединили сме се с Него. Именно там, на кръста, Той понесе проклятието от Второзаконие, проклет всеки, който виси на дърво. Това заветно проклятие обаче не беше произнесено към Христос с думи. То бе произнесено чрез мълчание. Мълчание, на което Господ Исус стана свидетел, когато попита: Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Това проклятие бе произнесено с божествено мълчание от страна на Бог Отец, на което Христос за първи и последен път става свидетел. Никога до тогава в Троицата не е имало мълчание. Никога не е липсвало общение. Никога въпрос не е оставал без отговор. Защо обаче Бог замълча и не отговори на въпроса на Своя Син Господ Исус Христос? Много просто. Защото Той, Исус Христос, висеше вместо нас на кръста. Представяше нас на кръста. Бог не му отговори, защото Той носеше нашите грехове върху себе си. Но Той понесе това мълчание, за да можем ние да знаем, че след Неговата смърт и възкресение ще можем да чуем думи, думи на живот от Него, думи на утеха, думи на духовно здраве. Именно за това Евангелието е блага вест, благи думи. За това е блага вест за хора, като нас, чието думи нанасят толкова много вреда. А Той понесе проклятието за всяка една от тях. За всяка една от тях. Нещо повече. Той се обещал да направи така, че ние самите да придобием небесен речник и да говорим думи на живот на другите около нас. Така се е посветил на това, че е дал живота си за такива като нас, с които утре отново ще се провалим и пак ще изговорим някоя празна дума. Пак ще обидим някого. Пак ще си замълчим, когато не трябва. Но най-успокоителното от всичко това е, че Той не е спрял да се грижи за нашата устна хигиена. Той продължава да действа в нас и ще изчисти всичко непотребно. Ще направи думите ни проводник на праведност и святост, говорещи слово на живот, според мярката на Неговата благодат. Ние може много да искаме сами да се справим с проблема. Сами да се опитаме да изчистим езика си, за да не попаднем под осъждението, за което ни говори Яков. Всеки ден да си казваме: това е за последен път. Но единственият път, по който следва да тръгнем, е да спрем да слушаме сърцето си. Да спрем да се водим от чувствата си.
спрем да слушаме други гласове от живота си, а да започнем да слушаме онзи, за който апостол Петър казва: при кого да отидем, само ти имаш думи на вечен живот. И колкото повече слушаме думите на вечен живот, от вечното слово на живота, всичко в нас ще се променя. Нашия живот, нашите думи, нашият характер. Ние няма да останем същите. Животът на другите, които сме наранявали, също ще се променя, защото те ще виждат това, което се случва с и в нас. А това е наистина добра вест, блага вест, добри думи, благи думи. Бог да ни благослови и научи да слушаме повече Словото на живота. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което имаме. За Словото на живота, което можем да чуем. Думите на вечен живот от Тебе. Благодарим Ти и за това, че си ни направил, създал такива, че да можем да говорим, да можем да общуваме. Помагай ни да внимаваме на езика си. Помагай ни да внимаваме на сърцето си. Помагай ни да насочваме вниманието си към Тебе. Да търсим Тебе, да копнеем за Тебе, да познаваме Тебе. В името на нашия Спасител. Амин. Нашите редовни богослужения са всяка неделя от 10 часа, е нашето сутрешно богослужение. Всяка неделя от 18 часа е нашето вечерно богослужение. Всяка сряда от 16:30 сестрите имат своите събирания. От 18 часа е нашият молитвен час. На 17 март в събота от 9:30 часа сутринта в книжарница Защо не ще се организира семинар по херменевтика. Организатори са мисията Слави Gospel Association и нашата църква. На 18 март, неделя, след богослужението сутринта, ще има извънредно общо събрание за избор на делегати за годишния събор на нашия съюз. На 31 март, събота, от 10 часа, ще има великденски празник за децата. Нека да помним също, че една от средите, 21 март, молитвената служба ще бъде от 19 часа, ще имаме и гости. Нека да дойдем с един час по-късно. Ще завършим нашето богослужение с песен 89-та от сборника с евангелски песни. Песен 89-та. Обичам да разказвам за вечните неща.
благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквата на това място и с Христовата църква по целия свят, сега и през цялата вечност. Амин.